Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Анализът. Телевизията е VVT, екологичната телевизия на България. Аз съм Григор Малинов. Днешната дата е знаменателна за най-новата ни история. Може би все още някои си спомнят новините в 18 часа на българското радио програма Хоризонт. Тогава Величко Конакчиев съобщи за свалянето на другаря Тодор Живков. Аз лично не можах да повярвам. Много време мина от тогава, много вода изтече. Някои дори твърдят, че преходът е свършил. Вече България е в НАТО и в Европейския съюз. Няма да говорим за датата 10 ноември обаче днес. Днес анализът ще видим с помощта на събеседника ми евроатлантическа България докъде стигна в Македония. Води ли тя активна политика по отношение на ФИРОМ, бившата Югорепублика? Защитава ли интересите и правата на българите там? Уважаеми зрители, за мен е удоволствие да ви представя Владимир Перев, бивш помощник генерален директор на македонската радиотелевизия в Скопие. Господин Перев, добре дошли в студиото на Анализът. Добре ви нашъл. Благодаря ви за това, че тръгнахте днес от Скопие, за да дойдете специално, за да участвате в предаването Анализът и да поговорим за това какво е мястото на България в Македония и на Македония в България, но преди това, за да бъдем актуални все пак, датата 10 ноември 1989 година, какво си спомняте вие от тая дата и очаквахте ли свалянето на другаря Тодор Живков тогава? Да. Не на тая дата, но очаквахме всички в Македония свалянето на Тодор Живков. След пада на Берлинската стена в Югославия, тогавашна Югославия, когато ние бяхме в Македония, вече знаехме, че промените ще дойдат. По-късно, по-рано или по-късно ще стигнат. Знаеше се, че в България са тръгнали демократичните процеси и свалянето на Тодор Живков не беше велика изненада. Даже беше посрещнато с удоволствие от македонските българи и надежда, че конечно взаимоотношенията между Македония, която се готвеше да бъде самостоятелна република, и България ще се подобрят. Вие специално какви надежди имахте тогава за развитието на България и тези надежди сега, 19 години след това, ваши, оправдаха ли се? Некои надежди се оправдаха. Некои надежди не. Кои надежди се оправдаха? Знаех, че България ще ходи напред. Знаех, че това е държава от 1300 години, нещо повече. И знаех, че България има ресурси, преди всичко качествено образование, преди всичко, и че има работливи хора, които ще направят всичко България да тръгне за напред. Още не ми беше ясно как ще вървят нещата, но имах илюзията, че ние от бившите югославски републики Македония ще ходиме по-бързо от България. Обаче се показа, че това не е точно. България отиде напред и показа се, че националната политика Тодор Живков не е бил баш така. Не е била България толкова много зле по негово време по относ на националната политика. Не е бил толкова голем безотечественик, както го приказваха. Показва се, че Тодор Живков чрез Академията на науките, чрез издателските къщи, чрез Македонското сдружение на Пиротска, че е водил някаква политика към Македония. Че не ги е забравил. Може да се каже, че тази политика е била до някъде различна от тази свеждана от Москва? Коминтерновската политика за създаване на македонска нация. Да, е била различна некъде след, колкото мога да се сетим, некъде в периода след там 65-та, 68-та година, тя е била съвсем различна, прилично различна от политиката на Москва. Била е с преклонена глава към Москва, но е била различна. Тогава излезе капиталното дело Сборника Македония. Това дело, което днес не е надминато още, това е направено с големи напори на българските учени, историци по това време. Това е капитална литература. Това стана по времето на Тодор Живков. Кой град е по-хубав? Прилеп или Скопие? Това е разликата като между, да кажете, Белград и София. Значи Прилеп е македонски град.
Скопие, тоа е моја роден град. Скопие е град... Прилеп е вашия роден град? Да. А за това ви запитах. Скопие е град на една мултиетническа држава во която ќе чуете повеќе езици, повеќе хора, различни вероисповедания и така. Тоа е нешто като Белград е един мегалополис в којто живеат хора од цела Европа и тоа е најмалко српски. А Българија, Софија е българскиот капитал, главниот град, којето е български град. Така, сега подготвил съм една изненада, надявам се да ви изненадам приятно, да видим една известна стара градска песен. Нека да я чуем, колеги от студиото. Ще порасне. Вечно ще те чакам, мила ти ела при мен. С песен на сърцето ще те срещна някой ден. Устните ти жарки ще целувам до забрава. Ще сме щастливи, мила ти ела.